Капачки в действие. Или както е самото мото на кампанията на Фондация Идея в действие, с капачки към промяна. Промяната е на път да се случи. Прекрасната Бети Елизабета Ангарева ще ни разкаже къде се намира и защо толкова много пластмасови капачки са я обградили наоколо. Здравей, Бети! Здравейте! Точно така, капачки в действие, напълно действие на самата кампания, която вече е факт. За фактите ще ни разкаже малко по-късно и основателя на кампанията. Аз само да припомня, че от 11 септември миналата година е тази инициатива. До момента, искам да кажа, че до момента са събрани над 1 тон капачки, за които ще ни разкаже малко повече Ива Колева, която е председател и основател на фондация Идея в действие. Здравейте! Здравейте! Кажи ни малко повече. Успяхте за около година, за по-малко от година, успяхте да съберете толкова много капачки? Всъщност още по-малко от година и сега е редно да кажа, че количеството, което виждахме пред теб и в момента е част от втория тон капачки, защото вече имаме над 1 тон, даже бих казала тон 480 кг до момента. Най-интересното е, че след като стартирахме на 11 септември кампанията Капачки в действие, тя е ребранд на името на фондацията Идея в действие, защото това е просто една идея, която осъществяваме. До декември, когато предадохме първото символично количество, това бяха 90 кг за 3 месеца. От януари до края на април събрахме останалите 900 кг. Това е по-впечатляващото за мен и за хората, които подкрепят кампанията, защото всъщност са 4 месеца на практика сме събрали 1 тон. Има ли значение какви са капачките? Да кажем на нашите зрители, на тези, които искат да се включат в инициативата? Има. Единствено трябва да бъдат пластмасови. Кампанията е за пластмасови капачки. От всякакъв вид. Капачки, които са от различни опаковки, капачки от масло моторно, капачки от гел душове, от шампуани, от омекотители. Всичко, което в бита може да бъде използвано за рециклиране. Кампанията има за цел да бъде възпитателна в полза на природата и в полза на децата. Това е основната и цел. Да, защото е много лесно да дарим пари, но друго от нещо толкова малко да направим нещо голямо. Кажи ни, какво ще се случи с този 1 тон? Ще бъде рециклиран и за какво ще бъдат вложени средствата? Понеже е трудно да съхранява човек 1 тон, ако няма голям склад, ние сме предавали количествата благодарение и на нашите партньори от една куриерска фирма, които постоянно от цялата страна ходят и взимат капачките и ги носят до фирмата в Пловдив, която ги рециклира. Сумата, която получихме от рециклирането на този 1 тон от предадените капачки, отива за закупуване на електрически уред, както е обявено в кампанията. Какъв ще бъде този електрически уред? Беше планувано, защото съм сигурна, че от зрителите на още нещо има хора, които участват в кампанията, беше планувано това да бъде пералня. Но понеже дом Щурче, дом за деца лишени от родителска грижа в град Средец, това е град, намиращ се на 30 км от Бургас, имат вече поправени перални. Ние сменихме уреда. Сега за тях ще има един нов хладилник, който ще обслужва не само дома, но кухнята на дома от март месец тази година вече ще обслужва и един дневен център за деца с увреждания и за това вече вместо за 25 деца, те ще готвят за 45. И ето за това е хладилника при тях. Добре, кажи ни, за тези деца, за които се даряват средствата от рециклираните капачки, те участват ли в тази инициатива? Събират ли и те капачки? В самия дом нямаме информация дали събират. Вероятно събират. Но по-хубавото е, когато каза деца и дали деца участват страшно много деца от детски градини, от танцови ансамбли, от спортни зали, от училища. Последно мога да кажа, че училище Кирил и Методи в Карлово ни дариха 60 чувала капачки преди 2 седмици, което е невероятен успех за едно малко училище в един средно голям град. Това не е София, не е Пловдив, не е Варна. Но споменавайки Варна, е редно също да кажа и да благодаря на нашите дарители и събирачи там. Варна е един от най-активните ни градове. И понеже кампанията е една част от идеите на Идея в действие, ние имаме и други идеи. Ние сме дарявали вече 4-та година, даряваме книги по читалищните библиотеки на малките населени места. Много читалища в малките села и в малките градчета вече са ни пунктове за събиране на капачки.
Смятате ли занапред да провеждате лекции в училища, в детски градини, образователни, които още от малки да учат децата да събират капачки, защото това е наистина едно елементарно действие. Ние не се замисляме, но всеки един от нас ежедневно може да го прави. В моята чанта, започвам от последните си думи, в моята чанта има поне 5 капачки, които съм използвала и ако човек се замисли на ден, той вероятно използва поне 5 напитки, от които да прибере 5 капачки в джоба или в чантата. Да, това е и целта. Не чисто механичния акт на отделяне на капачката, било в чанта, в торба или предаването и за рециклиране. Целта на кампанията Капачки в действие е с капачки към промяна на съзнанието, към промяна на възпитанието, защото тази природа е наша. Ако ние не се грижим за нея и ако не се грижим за децата, чието родители са ги изоставили, в случая кампанията е за тях, тогава кой друг да го направи? Виждаме, за съжаление, че институциите в България не са толкова силни в това отношение. Тогава трябва да действаме ето такива, фондация, като нашата, примерно. Добре, в момента съм сигурна, че много наши зрители гледат и се чудят, сигурно имат безброй капачки в къщи или занапред се чудят къде да ги дарят тези капачки. Кажи сега на нашите зрители къде могат да го направят, за да се включат в тази прекрасна инициатива. Аз съм наясно, че не всички хора в България живеят в София и съм благодарна за това, че не само в София имаме пунктове. Имаме пунктове в около 20 или 25 града и села в България. Не мога да ги изброя, но това са освен областните градове София, Пловдив, Варна, Бургас, Враца, Асеновград, Пазарджик и други малки, Плевен, Карлово, както казах, село Глухар, всякакви, село Нова Черна и всички тези малки населени места. Съжалявам, ако изпускам някой, просто в момента не мога да се сетя за други. Но да, ние постоянно имаме нови и нови пунктове. И най-важното е, който желае да се включи, имаме карта, която сме публикували на нашата страница Идея в действие. Напишете го в Google, защото иначе на английски изписването ще бъде по-трудно. ideainaction.net, това е цялата страница на фондацията. Достатъчно е в Google да се изпише Идея в действие, за да се открият пунктове. Да, и там има една интерактивна карта, постоянно тя се допълва с нови и нови пунктове. Всеки може да открие най-близкия до него. Ако евентуално няма, добре дошли са да ни пишат, или ще открием с доброволци, или пък ще направим друга организация. Добре, благодарим ти много. Аз сега искам да се придвижа, защото в момента ние се намираме в един от пунктовете в столицата, в едно столично заведение. Добър ден, това е служител на заведението. Здравейте, Лили. Здравейте. Разкажи ни малко за тази кутийка. Така наглед изглежда обикновена, но какво се случва с нея ежедневно? Тази кутийка е малко повече символична за нас. Тя е мястото, което маркира това, че ние събираме капачки и всъщност мястото, на което ние си слагаме нашите капачки от ежедневната работа. А всъщност хората, които идват всеки ден, поне по един човек, носят от съвсем мънички турбички от капачките, примерно от последните няколко дни, до чували, които са събрали сред приятели и колеги. И всъщност с всеки ден мисля, че наплива става все по-голям. Наистина има такива хора, които идват във вашето заведение? Има такива хора, които идват непрекъснато. Има хора, които идват през 2-3 дни, защото са си създали своя мрежа за снабдяване с капачки и носят при нас. Непрекъснато има хора. Добре, благодарим. Наглед наистина е една обикновена кутийка, на която е част от тази прекрасна кампания, в която се събират такива капачки. За да завършим нашето включване, искам сега ние също да направим едно дарение, да се включим в тази инициатива. Това са капачки, които успяхме да съберем с колегите от TV7 и от News 7. Премерихме ги, за съжаление, за 2 дена успяхме толкова да съберем. 210 грама са. Но от малкото отиваме към голямото все пак. Ще ги сложим тук, за да допринесат, може би, за следващия 3-ти тон на кампанията Капачки в действие. И това наистина си мисля, че е един положителен пример. Мисля си, че е един наистина положителен пример за това как може от едни толкова малки и дребни неща, с които се сблъскваме в ежедневието си и не се замисляме, защото всички консумираме вода, консумираме безалкохолни напитки. Можем да събираме капачките, за да се включим в тази прекрасна инициатива и да помогнем на нуждаещите се. И това е от нас, колеги.
Благодаря ти, Бети. Благодарим ти много. Капачки. Бети Трябваше с капачките. Да кажеш, сутринта пак пихме по няколко бутилки минерална вода. Можехме още 2-3 капачки, за да натежим в благотворителното деяние.